Елена Родионова, Раша.
The score, please. Оценката от вълната програма на Елена Радионова от Русия е 127,39 точки. Крайният спор е 194,29 точки, което я поставя на първо място във временното класиране. The total competition score of Elena Radionova from Russia is 194.29 points, which brings her currently in first place.